Медената питка. Народна приказка. В далечни времена в къщичка една живели дядо и баба. Рекал дядото веднъж: «Бабо, питка ми се е прияла». «Дядо, откъде е брашно?» «Зная, но опитай ти от хамбара по смети, по изтупа и чувала, ето виж, че се събрала». Бързо почнала да шета от хамбара и чувала, малко брашанце събрала. «Ще я меся не с водичка, а с мляко, масло и сметана», рекла бабата засмяна. «Що ме взела от пеща, смет намазала е тя и е сложила щастлива на перва, за да изтива. Питке, медена, тук стой, дядо цяла сутрин не е ял, сигурно е прегладнял». Чака питката сама: «Скучно ми е от дома, а навън е интересно, мога да избягам лесно, ще се върна за обяд, нека първо видя свят». Тя на пода леко скочила, към вратата се насочила. Хоп! През прага на вратата стигнала до стъпалата, а по тях подскок-подскок двора спряла се широк. «Няма връщане за мен», рекла тя, но в миг видяла в края портичката бяла. И търкулнала се живо, даже малко горделиво, двора бързо прекусила, с къщичката се простила. Бърза питката гореща, ала заю я пресреща. «Ах, какъв късмет голям! Ей, сега ще те изям! Зайко, нека поживее, песничка ще ти изпея. Аз съм питка хубавица, при това съм и умница. Месена съм от сърце с 2-3 шепи брашанце. Баба сложи ми сметана, много пухкава да стана. После ме намаза с мед. Зайко, нямаш ти късмет. Баба, дядо надхитрих, бързо-бързо им се скрих. Хитрости 1000 знам, та на тебе ли ще се дам?» Зайко чул и не дочул, а пък питката търку пак поела своя път, че очаква е светът. Бърза питката гореща, ала вълчо я пресреща. «Питке, 2 дни не съм ял, здравата съм изгладнял, ще те лапна наведнъж». «Вълчо, дръж се като мъж, виж ме, като слънце грее. Песничка ще ти попея. Аз съм питка хубавица, при това съм и умница. Месена съм от сърце, с 2-3 шепи брашанце. Баба сложи ми сметана, много пухкава да стана. После ме намаза с мед. Вълчо, нямаш ти късмет. Баба, дядо надхитрих и от зайчето се скрих. Хитрости 1000 знам, та на теб ли ще се дам?» Вълчо чул и не дочул, а пък питката търку. И от вълчо се спасила, своя път се продължила. Бърза питката гореща, ето го мецан насреща. «Питке, я ела насам, искам смет да те изям». «Чуваш ли се ти, мецане? Няма как това да стане. Да ти приближа не смея, песничка ще ти изпея. Аз съм питка хубавица, при това съм и умница. Месена съм от сърце с 2-3 шепи брашанце. Баба сложи ми сметана, много пухкава да стана. После ме намаза с мед. Мечо, нямаш ти късмет». Баба, дядо надхитрих и от зайчето се скрих. Вълчо го оставих сам, та на теб ли ще се дам? Ти да не си от тях погорен,
Меча слушало Кокорен. Питката се търколила и нататък продължила. На зелената полянка я пресрещнала лисанка. Питката на пънче спряла, песничката се запяла. Аз съм питка хубавица, при това съм и умница. Месена съм от сърце, с 2-3 шепи брашенце. Баба сложи ми сметана, много пухкава да стана. После ме намаза с мед. Лиске, нямаш ти късмет. Баба, дядо надхитрих, и от зайчето се скрих, и от вълчо, от мецан, та на тепли ще се дам. Рекла хитрата лисица, ах, каква си хубавица! Всички песента ти чуха, ала аз съм малко глуха, чувах само ла-ла-ла. Моля те, при мене ла, на нослето ми попей. Питката си рекла, брей. Аз съм истинска певица, полетяла като птица, на носа се залюляла, песничката се запяла. Ах, каква прекрасна песен! Питке, имаш глас чудесен! Слушай, медено момиче, слез на моето езиче, там попей ми още миг! И сплезела език. Питката се съгласила, хубаво се настанила, так му питката запяла, лиса ам и я изяла. Слушахте историята за медената птица.